Здравей и добре дошла! Представи се накратко за нашите слушатели. Здравейте, казвам се Катя и съм човек, който много обича книгите. Чета ежедневно, снимам съдържание за книги и обичам да говоря за истории, които ме разтърсват, размиват или развиват по най-добрия начин. Още от детството ми, майка ми много обичаше да чете книги и вкъщи имаше огромна библиотека. Книгите винаги са били около мен и постепенно станаха част от ежедневието ми. Така неусетно открих един цял свят, в който винаги мога да се връщам. Кога реши да започнеш да създаваш книжно съдържание и в началото имаше ли хора, които те подкрепят или хора, които те разубеждават? Започнах, когато усетих, че ми липсва място, където да говоря свободно за това, което чета. В началото имаше скептични погледи, но никой не ме е спирал. По-скоро самото начало беше най-страшно. С времето разбрах, че хората, които са моите хора, сами ми намират. Кои са твоите любими жанрове и можем ли да те видим като автор в близкото бъдеще? Обичам да чета фентази, романтика, особено дарк. Явно имам слабост към червени флагове. Понякога по-тъмни психологични книги. И не мисля да ставам писател, нямам такива амбиции. Какво е мнението ти за аудиокнигите и за електронните четци? Аудиокнигите са чудесни за хора, които обичат да слушат, докато пътуват или вършат някакви други неща. Електронните четци са удобни, практични и много хора ги обожават. Но аз лично предпочитам да чета на хартия. Нищо не може да замени усещането за истинска книга в ръцете. Имаш ли любими блогъри и влогъри, които създават съдържание за книги? Да, няколко. Обичам хора, които говорят честно и с емоция. Харесвам създатели, които не се страхуват да кажат това не е за мен, като препоръчват с аргументи, а не просто защото е тренд. Какво е мнението ти за филмирането на книги? Когато е направено с уважение към оригинала, прекрасно, но когато историята се променя толкова, че се губи смисълът, по-добре да си остане само книга. Би ли направила обзор на книга, която не ти харесва? Да, стига да е конструктивно. Не вярвам в унищожителните ревюта. Мога да кажа какво не е проработило за мен, без да обесценявам труда на автора. Аз имам такива ревюта. Съдила ли си книга по корицата прекалено бързо? Разбира се, всички сме го правили. Понякога корицата продава, понякога лъже безобразно. И мога да кажа, че сега издателствата издават все по-красиви и по-красиви книги. Така че и аз като човек, който обича красивите неща, се изкуша. Имаш ли любима книга, която можеш да препоръчаш? Мога да препоръчам много книги, но първата, която ми изниква в съзнанието е Ловец на хвърчела. Книга, която оставя трайна следа и кара да мислиш дълго след като я прочетеш. За децата Алиса в страната на чудесата. Вечна класика, която вдъхновява въображението и може да се чете на всяка възраст. Как би оценила своята книжна 2025 година и имаше ли заглавия, които те изненадаха приятно или пък такива, които те впечатлиха твърде силно? 2025 беше наистина пъстра година. Попаднах както на книги, които ме оставиха без думи, така и на такива, към които бях по-скоро неутрална. Най-силно ме впечатли Алхимизирани. Определено ми стана любима. По правило, към края на нашия разговор можеш да задаваш въпроси. Ще се възползваш ли? Разбира се, любопитно ми е, коя е книгата, с която променихте вашата година? Аз лично веднага се сещам за две книги, които прочетох тази година и които мисля, че имаха голямо въздействие над мен. Едната е за възрастни, казва се Дивна, авторката е Елиса Хес. Това е една много така приятна книга, която ни пренася назад във времето, която ни среща с създания от българския фолклор. И мисля, че е един много хубав синкретизъм, който те кара да се задаваш въпроси, който те кара да търсиш аналогии на местно ниво. Така че може да се каже, че е една познавателна книга, която разпали моето въображение. А другата книжка, тя е за деца, казва се Рицарят Бухалчо и става въпрос за малкия Бухалчо, който става рицар, побеждава врага, лошия дракон, не като го бие, като го прави свой приятел. И мисля, че това е един много хубав житейски урок, от който всеки може да се получи. Какво би пожелала на нашите слушатели? Да намират истории, които да им дават смелост, утеха и радост.
И да не забравят, че всяка книга ни среща в точния момент. Нужно е само да й дадем шанс.